му видя. Цял ден весело ходя. Песен ми е на устата. Он си има здрави ръце, да ме носи, да ме милва. С тия очи като ме стрелне, дупка право в сърце ми струва. Ох, подлудих се. Неделя хода на лозе да копая. Понеделник сама хора на мегдани грая. Тия ми ти вити опинчета, засукани мустачета, напит ходи и пристъпи като че по облак. На хората като го видя, краката ми се сплитат. Хорото ходи надясно, аз налево се дърпам. Любя го. Любя го. Тая китка я за него глася. Та да му я дам и първо ли да му стана. Ами коня вземи. Много парни. Много парни. Това беше го Снощи, ако знаеш какво видях на извърчето Янки. Кого? Радка. Щенката на Калинка, комицата ли? Да, точно. И какво? Еми, не беше сама. Как тъй? С кого беше? С Георги на баба Ивана Лястова. Айде, ма. И? И. Думат си нещо. И он, ага да я целуне, и аз излязох на пътеката да я секнах. Хубава работа. Ама, те сгодявани ли са? Не съм чула и сел за такова с нещо аз. Да знаеш, и аз не съм чула. Но сега като ми рече, миналата неделя на хорото баш до нея се хвана. Той нали е един играорец с тия крака пъне. И, че си косурлийка. Като се обичат младите, да се вземат. Да се вземат, пък тогава да се обичат. Ти какво прави на изворното и време? Аз ли? Аз сами работа си имах, Янки. Работа си имах. Сигур, работа си имала, тъй ще речеш. Тя с твоята работа да не е Стоянчо на баба Гроздана, Ама си ти, Янке! Нали за друго говорихме? Не са прави на умряла лисица. Думай. С нощи на изворчето Стоян ми обеща, че тази вечер ще дойде да ме иска. Зато и двори съм измела. Всичко съм изправила. Възглавки съм наредила. Ако не ме дадат на Стояна, с него ще избягам. Казвам ти! Кълбока, песък, търпуна, Сватя, ходъл бърде. добър ден. Пак закъсняваш. Ама те това кълбо сигурно до сега си го прела. Нали вашите овце са най-хубави в селото? Ми хубави са ми овцете, сватя. Нали, твоята Анка, зато и моя Наню се. Хем хубави овце имате, пък Наню все бос ходи. Няма кой едни терлици да му оплете. Царе, твоята Анка най-много с куките очите да си извади. Няма да говориш тъй в моята къща. Добро ми е момичето. Добра е, Ранка. Ама как са се оженили? Ощите се не освъргани стоят година и половин, царе. Абе, Маре,
Твой наню да не е по-баш стока. Тебе гледа, мене види и с едната нога криви. Така е. Добри са ни децата. Айде, кусурите, само ние да си ги знаем. Тъй, право думаш. Добри са ни децата. Дребни дечица да ни народят, да ги гледаме, да им се радваме. Пък като порасна, вода от кладенчето да ни носи. Тъй, Цане, тъй. Ох. И тази клетка, миналата година я плега. Ти? Трети. Тъй. Добре. Къде се запиля тая жена? Данке! Данке! Хайде бе, жена, до кога ще те чакам? Много тежка тая дамаджана. Айде да преливаме. Айде, давай. Чакай, по-полека. Чакай. Ами, Иване, защо аз сипвам с тая дамаджана? Дай бъклицата и сипвай ти. Аман. Айде сега, внимавай. Внимавай. Аз да си помачи. Тя тежка, нали? Внимавай, леко. Айде, готово. Хубава си не. С Даня я правихме миналата година. Как няма да е хубаво? Тя по-сладка била, отколкото я помня. Ние дали да не се позабавим за гостите малко? Бърза работа нямаме. Айде. Гостите ще изчака малко. Ще изчакат. Няма проблеми. Мечка страх, мен не страх. До вечера на извучето ще си видя Димо. Пък ще му дам китка. Много топло днеска, добър ден! Добър ден! Булки! Много ви бяло прането. И ви хубав сапуня. Сватя! Какво правите? И вие тук? Плетете. Баба Цане, какво стана с ония щурапи, дет ми го обеща Лани? Иличо, сал за тях мисля. И денем, и нощем. Сън ме налови. Тога станат, тогас. Аз ако чакам на теб, Бож ще ме погребете. Иване! Иличо! Какво правиш? Здрасти! Здрасти! Тъс ракия от хубавата или от милогодишната или да не е на спърците, дето щяхме да умориш. Иличо, тая ракия сме тръгнали на гости. Дай да пробвам. Ще пробваш. Другия път ще пробваш. Да, другия път ще пробвам. Като дойдеш пак, ще пробваш. Кога не съм ти давал ракия на теб? Коя е таз? Умрелия ледът на главата, де си ги преди? Пътеката? Водих ли дъскалицата? Новата дъскалица от града. С тези поли до зими ще се прибий. Неизучени ще остане. Бре. Добър ден, де? Бона. Дъскалица Бона. Бонжур. Добър ден, тук сме на село. Какво се превъзнасяш? Да не сме оградо?
Донесъл съм едно писмо. Чакай ти, не ще кажа, че гроши ви раздавам. Я подпиши малко. Казвай ли, за кого е писмото? За Еленка. Еленке, имаш писмо. Отдалеко е. За тебе. Писмо ти